климатика, надявам се, прави разликата от навън. Нали така, Силе? Браво, точно така. За мен е истинска чест и удоволствие за първи път да бъда на сцената на годишните модни награди на Hot Fashion TV, медията, в която моята половинка в живота изгря и бе едно от първите телевизионни лица. Скъпи приятели, усмихни се, ако обичаш. Чудесно! Моля, посрещнете с аплодисменти чаровната харизматичната Александра Петканова! Здравейте и от мен, добър вечер, мили хора. Даниеле, я гледайте как си се спретнал. Виж, че ти можеш, мислех, че дойдеш планци днес. Как ти си обичаш? Как ще дойде планци в агресия, виж как му облякоха, виж как се гледам само. Страхотен. Как съм облечен. Ама ти добре изглеждаш, така че няма да те мисля. мисля. Тази специално към двете нани уши за мен, за наградите и много ви благодаря, чувствам се страхотно със самочувствие. Да, изглеждаш много добре и малко гола. Много добре и много гола, общо взето. Така, скъпи приятели, всички знаем, надяваме се лошото да е зад гърба, но всички знаем, че 2020 година бе изключително трудна наистина за всички нас. За бизнеса, както разбира се, и за модната сцена по целия свят. Но, въпреки всичко, Hot Fashion TV обещават едни от най-хубавите модни събития за 2021 година. И ние сме на едно от тях точно в този момент. Yes! Аплодисменти! И защо ме ръкоказваш? Айде сега, че после ще си говорите. Тъй като церемонията за модните проекти през миналата година бе отменена заради пандемичната обстановка, днес, макар и с по-раничко закъснение, ще разберем кои са победителите. Така, скъпи приятели, все пак в ноември ще се съберем отново, за да разберем и кои са победителите за 2021. Така че какво по-хубаво, кажете ми, от две церемонии в една, както ви казвам, вече пух. Това сам ще ми излезе и затова се смея, защото цяла сценария ще ми излезе. Кой ми го е казал е прав, защото е така. В годината, в която всички имахме време за размисъл, Hot Fashion TV реши да постави нова традиция. Всяка година Hot Fashion Awards ще събират успелите, модерни и светски личности в България и ще ги обединяват в името на една благотворителна и официална кауза. Тази вечер всички средства от подадените поверки за събитието ще бъдат дарени на две благотворителни инициативи. Български лекарски съюз, подкрепата на Ники Кънчев, Ники къде си, може да видим. Само ръката ми.
И тогава янтите хванат ми часите. Край на дискусията, сега да ли си слушаш това. Тази година дрес-кодът на събитието е въображение без граници. Може би всички сте забелязали изключителните таленти на гостите в залата. Като единствената българска модна телевизия, Code Fashion TV и нейният екип смятат, че всеки от вас заслужава награда не по-малко от номинирани. Затова сега, скъпи приятели, ще разберем кои са тези от вас, които ще си тръгнат тази вечер с статуетката Unlimited Fashion Styling. Имената на победителите ще разберем от лицата на Code Fashion TV, Елица Стойчева и Златина Иванова. Момичета, заповядайте на сцената. Къде сте? Къде сте, момичета? Ето. Откъде ви чакаме? Откъде идвате? Здравейте! Да, няма микрофон, скъпи приятели. Искате ли да се прегърнем, да сме COVID-friendly и да говорите в нашите? Да, айде сега, кажи. Това решиха да наградим част от гостите, които много са ни впечатлили, като са спазили дрес-кода. Първата дама, която искам да поканя на сцената, е Рушна Гагарина Джена Александрова, която няма слабо битва с слушатели. Това да ви срещнем с аплодисменти на сцената и това да се надяваме, че ще включим и какво. Имате го. Я пробвайте на микрофона, ако може. Да, на микрофона, чуваме ли се? Добре, другите момичета ще ни донесат по една статуетка, която да дадем на прекрасните дами. Да, представя. Благодаря за всички. Повече хора. Продължаваме с тъмното. Ето сега ще долете моля на сцената да дойде Елизабет Станева. Казах и в началото на вечерта, искам това да се превърне в традиция и на такива празници искам да изваждаме най-красивите си дрехи, най-красивите си бижута, да нямаме притеснение от това, примерно, че ще сме прекалено екстравагантни. Благодаря за тази награда. Благодаря на Code Fashion TV и Code Fashion Award за това уникално събитие, на което мога да се облека така, както се обличам и искам да се обличам всеки ден. Благодаря. Че може да дойде да се приеме наградата. Очакваме те! Добър вечер на всички. Благодаря на София Борисова за прекрасната роля, с която съм облечена. За това, че Добър вечер, дами и господа. Тази вечер имаме награда
че я заслужаваме. 19 години сме с Силвана, едно дуо в живота, разбира се, дизайнери, които творят с много... И застава на касата, и касиера му гледа и казва, и той казва ми, 2 билета. И касиера му вика, за хобита ли? Той погледна ми вика, не бе, това е приятелката ми. Мария, къде си, Мария? Всички я познавате, сега е време и да я аплодираме, за да поканим при нас на сцената. Мария Бонева ще обяви специалните награди тази вечер. Онези личности, брандове в България, които няма как да бъдат номинирани в нито една категория, но имат особен принос към българската модна сцена. Ето, Мария. Добър вечер. Аз много ви се извинявам, че е толкова топло. Надявам се до година да си купят огромен климатик, защото обещавам да сме повече. Извинявам се, че не се разлега сцената от светлината, но това е риска на живото предаване. Започвам с едни хора във времето, с които сме работили изключително добре и смятам, че те трябва да получат своето заслужено внимание. И искам да поканя при мен на сцената една прекрасна дама, Мира от Deep Fashion Group, която за Добър вечер, уважаеми дами и господа! За мен е огромна чест да получа тази престижна награда и от сърце благодаря, която за последните години прослави българската мода и за мен наистина тя е посланника на българската мода. Това е жената, която 30 години между иглата, копчето и срещите на имидж като и Сен Лоран, Соня Рикел и много други. Нейните колекции оживяват в Далас, Вегас, Нью-Йорк, Майами, Юта и Калифорния. Албена Рошевата гарга. Ти си вдъхновение и аз лично от много години да се възхищавам и се радвам, че си с нас. Различен, правили сме много щастливи неща. Жоро Пентаграм да извяра се радва над туалетите. Добър вечер, уважаеми дами и господа, здравейте, приятели, колеги. За мен е голяма чест да съм тук сред вас. Може би не сме се виждали много отдавна и специално за този случай съм се облякал целия черно. Не сте ме виждали никой черен. Сега, това е много дълъг период от време, в който човек се развива и от едно 26 годишно момче трябва да стигнеш до момента, в който ще получиш някаква такава награда. Наистина е страхотно като усещане. Това е много работа и нещо, което искам да кажа на моите колеги. Ценете екипа си, ценете стила си, защото това е най-силната ви инвестиция. Това е нещо, което ви продава, което ви предлага за света и това е нещо, което успях по някакъв начин да изляза извън границата на България. В момента съм цял свят се продава Пентаграм, но това не означава нищо, ако ти нямаш добър екип. Тук е момента да благодаря на моя екип, защото без тях съм нищо. Анелия Ангелова, Ваня и уникални парфюми и разви марката Жени Борисова от Кутюр, вече и с аромати. Жени. Цвети Разложка е облечена с неговите аксесуари, защото Стоян направи чанти, колани, бижута и той също разви своя моден бранд, така че ще помоля Цвети Разложка да вземе статуетката на Стоян Радичев. Ще бъде за едно наистина модно място, което дори в малкото време, когато имаше карантина, можехме да бъдем в неговата градина. Fashion Place за 2020 година, ресторант Умами. We are the family. As with Modena, the
Същинската част дойде, започваме с категория модна корица за 2020 година. Нека видим кои са топ 5 в тази категория. Колеги, моля видим. Че са различни. Модна корица на годината. Аз съм закривал някои такива. Съм оценил много отдавна. Факта, че това са 12 години. Както 9 години. Там са лайкови. И веднага почва да имам 5 приятели. Аз изобщо не се интересувам. Това е Списание Ева. мой тайни игри. Злата Блес. Да връчи наградата за модна корица на 2020 ще поканя Ангелина Ангелова, пиар и експерт комуникации. Ето я и нея, вижте колко добре изглежда. Аплодисменти за Анджи! Това е празник на модата и стила тази вечер. Стила се гради с години. Това е много важно да отделя тези секунди пред медалото, защото то показва реалността. Жестока и прекрасна, трябва да направим. Сега обявявам наградата. Спечели списание Дива. Слушайте ми толкова. Вие сте едно списание жестоко. Тази Илия Марков. Тери Грозданов. Костадин Кръстев Копов. Виктория Сиракова. Да връчи наградата за модна. Добър вечер. Когато човек връчва, когато става дума за мода, Коко Шанел е казала всичко. Затова ще я цитирам, че модата отминава, стилът остава. Аз ще продължа, че когато става дума за фотограф, той може да запечата стила, но също така, ако е талантлив, може да превърне модата в стил. И сега, като в Холивуд, да има малко напрежение, фотограф, който ще получи наградата на Hot Fashion е Теди Грозданов. Благодаря на организаторите на Hot Fashion, Мария Бонева. Искам да благодаря най-вече на всички модели, гримьори, фризьори и стилисти, с които съм работил през последната година, защото един хубав кадър зависи от техния талант и тяхната усърдна работа. Мерси. Модел на годината жена. Жаклина Братанова, модна агенция Big Fashion Group. Мелани Роуз, модна агенция Визаж. Лиляна Станилова, Интернет. Розмари Тишер, Ивет Фешън. Ивелина Джой. Да връчим наградата за модел за 2020 жена ще поканя Деси Зидарова. Пропуснах да благодаря на Камбекина за тази прекрасна работа. За мен е чест и удоволствие, когато давам. Така че
Те си задали. Прощавайте, може ли на вода? Лиляна Стануилова. Мартин Станев, модна агенция Vic Fashion Group. Петър Точев, модна агенция Визаж. Калоян Митов, Ивет Фешен. Тони Петков, Интермодълс. Румен Радев. Сега Деси ще обяви победителя в категорията. Всичките са прекрасни, наистина. Много убедителен един. И той се казва Калоян Митов. Добър вечер на всички. Много искам да благодаря на организаторите първо за номинацията и за това, че съм част от това невероятно събитие. Искам най-вече да благодаря на моята Mother Agency Red Fashion, на яхта агенция. Искам да благодаря на Стоян Апостолов, Стоянски. Димитрина Иванова. Августина Маркова. Гроздан Михайлов. Йордан Дуков. Да връчи наградата стилист на годината ще поканя арт-директорът на Code Fashion TV Антон Озунов. Да, браво си. За което много се извинявам, за това което ми е да ви отчавам. Това е моята любима награда. И да не говоря още глупости. От това ще кажа нещо наистина много хубаво. Тази жена от години кара много звезди, много хора. Това печели наградата Августина Маркова Туди. Това не е очевидно. Прилича на Туди.